Здравейте хора, аз съм Gamer360 от Hardware Games и в момента играем Subway Surfers. Вече както виждате ще има повече клипчета, в смисъл вече ще има и клипчета на мобилни игри. Така ще направих ревю на ковчето ми за таблета, може да го видите, може още да не съм го качил. Това ще реша, какво да правя с него. И да, този клип просто да видите дали хубаво се записва, дали хубаво записвам приложението ми за записване на видеоклип. Да очаквайте, сега ще ви обясня и друго. Очаквайте клипове и поредици де-факто на Minecraft, Subway, на Catch Mania, както виждате, и на Real Football. Чао, чао!